А сега поглеждаме към звездите. Отиваме в морската градина във Варна, където е наредена изложбата «Тайните на безкрайното небе». А на пряката ни линия от морската ни столица е астрофотографа Росица Димитрова. Здравейте, честит джулай първо. Здравейте, честит джулай. Къде се намирате, къде ви намираме? В момента съм във Варна. Аз тук си живея, по принцип доста пътувам, но точно сега съм тук заради откриването на първата ми самостоятелна изложба, която съм кръстила «Тайните на безкрайните небе». А защо снимате звездите? По принцип, слънцето е интересно, изгревите, обаче вие правите нещо обратно, снимате нощното небе. Защо? Всъщност обичам да снимам по всяко време, освен през деня. Обичам също изгреви и залези, но голяма слабост ми е нощното небе. Има нещо наистина магическо в тази тишина, въобще спокойствието, което носи звездното небе. И самия факт, че не можем да го видим от градовете, а трябва да отидем някъде на планина или на по-тъмно място, където наистина да успеем да му се насладим. Снимките, които ще видят посетителите на вашата изложба, откъде са? Снимките са от много различни места. Има снимки и от България, разбира се. Няколко снимки имам от остров Сокотра в Йемен, където бях миналата година за една седмица на палатки. Там почти няма хотели, почти няма бани и туалетна. Човек се слива с природата. По всякакъв начин, наистина беше невероятно преживяване. А по-различно ли изглежда небето от различни отдалечени кътчета на света в сравнение с България, например? Да, абсолютно. Като от Южното полукълбо пък съвсем изглежда така по-различно. Виждаме съзвездия, които не са видими от Северното полукълбо. Така че си заслужава човек наистина да пътува и да се наслади на нощното небе от съвсем различни гледни точки. Трябва ли някаква специална подготовка, специална апаратура, за да снимате небето вечер? Да, абсолютно също. Трябва да имаме фотоапарат с обектив, който по възможност да има така по-отворена бленда, за да може да уловим максимално светлина, защото все пак фотоапарата успява да улови повече светлина, отколкото човешкото око може да види. Така че колкото така по-светлосилен е нашия фотоапарат, толкова по-добре ще видим и Млечния път в камерата. Коя е снимката, която най-добре характеризира вас? Мен? Има доста снимки, които така ми харесват и ги чувствам близки до това, което съм аз, но цялостно, не знам, може би бутилковото дърво от остров Сокотра, плюс драконовото дърво, те и двете снимки са в изложбата. Наистина така успяват да опишат състоянието ми и емоциите ми, които аз съм изпитала, докато съм ги снимала. Това е всъщност и моята цел, с снимките да предам емоцията от мястото. Нашият режисьор пита дали сте снимали, докато снимате, дали сте засичали неидентифицирани летящи обекти? Ами, не съм засичала, но ми се е случило първия път, когато видяхме Starlink, понеже при изстрелването на Starlink, първите 1-2 дни те вървят в едно такова като влакче и се вижда малко като шейната на дядо Коледа. Не го бях виждала преди, видях го всъщност в Пирин, когато бяхме. Беше така шокиращо, но бързо се сетих, че това най-вероятно е Starlink. Други такива подобни обекти не съм засичала. А кои са сезоните, които са благоприятни, за да се снима нощното небе? В България най-добрите сезони са пролет и сега през лятото е наистина чудесно. Перфектно време. Тоест сега ще имате голяма работа през лятото. Ами аз вече свърших така доста работа до сега, но да, сега също предстоят ми няколко пътувания в чужбина. Едно много тайно място в Турция, което много малко хора знаят, но е изключително хубаво за звезди. И да, като цяло в момента човек, ако иска да види Млечния път, в момента, сега тази седмица е много подходящо да се отиде някъде най-хубаво на планина или тук по Северното Черноморие. И така след около 11-12 часа може да се види с просто око Млечния път. Много ви благодаря, Росица Димитрова, астрофотограф на пряката ни линия, за нейната изложба, която се открива днес в Морската градина.